Над 350 деца от Варна участваха в конкурса за рисунка на тема «Зависим или независим, какъв е твоят избор?». Конкурсът се организира от дирекция превенции на община Варна, а победителите бяха наградени на тържествена церемония. Конкурсът се провежда за трета година и е част от програмата за превенция на употребата на наркотични вещества сред ученици от 5 до 7 клас. Тази година в него има много голям брой участници, които с картините си отправят своите послания. Нарисувах една картина, която показва това, че не трябва да бъдем зависими, и показва две страни. И едната е лошия живот на това, на зависимостта, и огледалния, който е по-добър и чист. Не изгаряй живота си и спри на време. Исках да накарам хората да спрат да пушат. Какво изразява твоята картина? Изразява смъртта и едно момиче, което пуше, и смъртта го чака. Да спрат да пушат, защото сами си правят нещо лошо и външно, и вътрешно. Конкурсът за рисунка «Зависим или независим, какъв е твоят избор» е завършващият етап на тази годишната работа на дирекция превенции сред младежите от 5 до 7 клас. По тази програма се работи в 17 варненски училища. Наричаме кампаниите «Връстници обучават връстници», защото знаете, че децата възприемат по-лесно нещата от своя гледна точка. И разчитаме на това, че ще бъдем по-убедителни. В 5, 6 и 7 клас имаме специално разработени учебни помагала, за да се работи в часовете, като имаме разработени методически ръководства за учителите. Всички учители, които работят по програмата, преминават нарочни обучения, следи се работата. В конкурса участие с рисунки взеха 354 деца от Варна. На журито беше много трудно да излъчи малкото на брой награди, първа, втора и трета, за 5, за 6 и за 7 клас съответно. Но децата са ентусиазирани, научили са много през годината и споделят знанията. Наградените рисунки са подредени в изложба в Младежкия дом във Варна.